Светът на екраните, светлина и мечти, сърцето ти блести, но внимавай как сияе, защото не всеки е приятел на душата ти. Внимавай за мама Лили, която те гледа с любов в очите. Пази сърцето си, то е твой храм. Не допускай всеки в този голям свят. Доверявай се, но имай едно на ум: хората около теб са огледало на ума ти. Има сладки думи, но за тях се крие лед. Фалшиви усмивки, които бързо търсят убежище. Не позволявай на съмненията да те завладеят. Бъди себе си и стой далеч от тези, които те натъжават. Намери своята сила и мир в тишината. Не чакай одобрение от чуждия свят, а послушай съветите на мама Лили. Следвай пътя си смело с добрите хора до себе си, тогава ще видиш смисъла. Благодарение на обичта на мама Лили.